един от героите пред нас днес, Преслав Йорданов, отбеляза много важен първи гол. Как видя ситуацията, прочета това на първото попадение? Важен мач за нас, да. Можеше и повече да ги биеме, но сме доволни на това. Как го видях? Тръгнах да атакувам топката, така видях, че така по-дълга топка зад гърба ми и веднага се ориентирах и предвидих ситуацията, че най-вероятно ще бъде свалена топката от някой от нас. Ако успея да свали, исках да бъда на точното място и така се получи. Свалиха топката, аз бях на точното място, изпреварил защитника и я вкарах. Определено Спартак не показа истинското лице, за което явно причината е неутрализацията от ваша страна. Не знам какво е истинското лице. Аз съм доволен от нашия отбор. Искам да поздравя момчетата. Всички се раздадоха. Мисля, че ако играем така, няма да имаме никакви проблеми срещу който и да е отбор. И съм доволен от 3 точки. Имахте някои колебания в началото при гостуванията? Преодолявате ли ги вече? Дай Боже да ги преодоляем и да нямаме проблеми при гостуванията. Много нови сте, вече се сработихте, минаха 10 кръга, така, винаги ви слагат сред фаворитите. Това тежи ли ви по някакъв начин, че трябва да се борите за челните места? Не ни тежи. Просто нов отбор сме, така малко трябва време. Отделно повечето идват от FBET лига, нали. Тук терените са малко по-различни, по-специфично се играе в Б група. Така мисля, че лека по лека се адаптирахме вече и се надявам да нямаме никакви проблеми за бъдеще. Благодаря, успех!